Ман Диана Ковачева, здравейте. Добро утро. Всъщност и за вас този проблем в момента вече е приоритет. Сезирахте Комисията за защита на конкуренцията за картел при предлагането на дървен материал и въобще на твърди горива за огрев. Защо? Така е, да. Сезирах Комисията за защита на конкуренцията, за да провери дали има съгласувани практики, да направи секторен анализ на пазара и да даде отговор на въпроса защо така драстично са поскъпнали твърдите горива. Между другото, съвсем точно посочиха хората проблема. От една страна цените нарастват и то драстично. Ето тук имам една графика, не знам дали ще можете да я покажете. Това е графиката на годишната инфлация. Това е информация на НСИ. Да. Жълтата линия всъщност показва, че близо с 70% в рамките на година са нараснали твърдите горива, цените на твърдите горива. Има ли обяснение за това поскъпване? Инфлацията, официалната според държавата и националната статистика е 18%, даже малко под 18%. Да, виждате къде е линията на инфлацията годишната и това е всъщност рязко нагоре отива линията на цените на горивата. Проблема е сериозен, защото близо 40% от хората се отопляват точно на твърди горива. По отношение на дървата, например, за които говорихме и току-що, цените от май до сега почти са 100% са се увеличили. 110 лева на кубик са били, сега в момента са близо 200, 210 лева. Тоест, наистина са много поскъпнали. Пелетите 350 лева миналата година на тон, тази година гонят 1000 лева. И основното оплакване на хората, освен за високите цени, е факта, че когато отидат в складовете, макар да виждат камионите с дървета, по пътищата, им казват, че няма. Тоест, има някакво свиване като че ли на пазара. Хем цените са високи, хем няма дърва. А същото време, по публично достъпни данни, става ясно, че с 10% е увеличен добива на дърва. Тоест, няма логично обяснение. Кога започва обаче това поскъпване? Пак част от тази верига на обща свързаност на енергоносителите ли е, която започна активно след началото на войната в Украина или преди това? Видяхте линията на поскъпването в рамките на година. От миналия септември до сега е това голямо драстично поскъпване, като обаче за дървата започва през май месец тази година вече наистина да нараства цената. Между другото, проблема на хората е в това, че тези, които се отопляват на твърди горива, всъщност миналия отоплителен сезон не получиха никакви компенсации. Сега се надявам и очаквам наистина те да бъдат включени за компенсации, защото виждате какви са цените, както и потребителите на природен газ миналата година имаше компенсации за почти всички от тях. Това може ли сега да го реши служебния кабинет? Не, въпросът трябва да бъде решен, разбира се, с предвиждането на такива суми в бюджета, но пък служебния кабинет трябва да подготви и да направи предложение, защото наистина хората им е трудно. Вие знаете и процента на хората, които точно са зависими от тези твърди горива, 40%. Това са данни на НСИ, да, официалните. Какво данни правят тези хора сега, като нямат помощ от държавата или ако няма такава, както казахте миналия сезон? Как според вас въобще изкарват зимата? Част от хората, които са самотно живеещи, болни, социално слаби, имат право да поискат енергийна помощ, т.е. помощ за отопление през зимата. И между другото, напомням, че срока изтича на 31 октомври, т.е. всички, които имат нужда да си подадат документите, за да може да им бъде помогнато. За останалите, които не отговарят на тези изисквания, не е ясно какво да правят, освен наистина да се надяват, че ще получат компенсации от държавата. На мен ми е интересно обаче къде точно искате да се насочат усилията на Комисията за защита на конкуренцията. Имахте ли сигнали, че има злоупотреба, въобще, че насочвате вниманието към картел? Аз всъщност питам Комисията за защита на конкуренцията за това дали има съгласувани практики и да провери, да направи секторен анализ на пазара на конкурентоспособността. Всъщност това е в правомощията на комисията. А дали има картел, дали има съгласувани практики, това тя може да прецени въз основа на този секторен анализ. Аз няма как да кажа, аз имам сигнали за това, че няма дърва и че цените са много високи, което разбира се ни навежда и на мисълта за спекула, което също комисията би могла да провери. Тоест, въпросът какво тя ще каже. Важна тема, която е минавала и през вашия кабинет и вашето съзнание, линията на бедност. Инициирахте преди време действия, линията да се коригира и да се промени. От началото на следващата година линията ще бъде 504 лева, само че при разговори с синдикати тук в нашото студио, те споменаха няколко проблема. Първо, че тази
линия не отразява малката потребителска кошница и от друга страна няма особена приложимост. Вашето становище какво е? Точно така, напълно съм съгласна с синдикатите. Първо, 504 лева ще бъде от 1 януари. В момента е 413 лева. Аз смятам, че трябва да бъдат положени усилия и се обърнах към министра на труда и социалната политика да подготвят почвата, така че още преди края на годината, ако може да се увеличи стойността на линията на бедност, защото хората изнемогват. От 1 януари, например, 300 000 пенсионери ще бъдат под линията на бедност, което е много сериозна цифра. И всъщност има още една група категория лица, които разчитат пък на социални помощи. Това са за деца по закона за социалните помощи. Значи тези хора живеят с 75 лева. Значи гарантирания месечен доход е 75 лева. Това е абсолютно изпразнен от съдържание. Няма никакви гъвкави механизми. Значи тези социални помощи също трябва да бъдат обвързани с линията на бедност, но тя трябва да бъде адекватна. А въпрос на механизъм ли е, за да бъде адекватна? Въпрос на решение, политическо решение и законодателно, т.е. нали, няма как от въздуха да дойде. Трябва наистина да има такава воля, такова решение, защото, вижте, 504 лева от 1 януари, наистина не е достатъчно за много хора. Вие поставихте въпроса за енергийната бедност. Ами няма все още дефиниция на енергийната бедност. Въпреки че отдавна трябваше да се случи. Аз няколко пъти се обръщах към народните представители. Какво щеше да е различното, ако имаше такава? Различното щеше да бъде ясния кръг на засегнатите лица. В момента много често хората се възмущават. На всички се дават помощи, на всички се дават компенсации, дори и на такива хора, които действително нямат нужда. А пък е редно все пак да бъде индивидуализирано. Само че ще бъде индивидуализирано, когато сме наясно какъв е кръга на засегнатите лица. Засегнати със сигурност от темата с дървата за огрев и въобще посрещането на зимата са и нашите зрители, а ние от ранната утрин ги призоваваме да се включат чрез системата Холър и да оценят доколко в момента пазара е зареден с дърва, пелети и въглища. В този момент може да видим вече и резултатите към този час. 43% от хората изразяват категорично отрицателно отношение към това и смятат, че пазара не е добре зареден с твърдите горива. 22% и 9% по-скоро отрицателно, 14% 10,1% в неутралната зона и едва сумарно около 20% дават положителна оценка на обезпечеността на пазара с твърди горива. Това е допълнителният въпрос. Кое според вас е най-изгодното отопление за зимата? 63% от хората казват, че ток. Имаше години, в което това не беше така, но очевидно тока в момента се утвърждава на водещото място. 8,3% казват парното, но второто място е взето от дървата, които са с 22%. И ето тук защо е толкова важен въпросът, който разискваме и с националния омбудсман. Първо ги няма дефицитни, са второ са на много високи цени. Газ 0,7%. И пелети 5,1%. Между другото, ще има ли компенсации пък за потребителите на газ за зимния сезон? Това е въпрос, който и аз задавам. Всъщност, наистина, зависи от това дали ще бъдат предвидени в бюджета. Да, за мен би трябвало, защото виждате как вървят цените. Всъщност, наистина, трябва много ясна политика държавна за това да бъде помогнато на хората да изкарат тази зима. Предстоят и избори. След 5 дни ще упражнят ли всички български граждани конституционното си право да се явят и да упражнят правото си на глас? Говорим и за хората под карантина и за трудноподвижните хора. Така, аз имам гореща телефонна линия, както всяка година за изборите, изборни нарушения, оплаквания. Като че ли много, най-много хора с увреждания се оплакват тук в последно време. Например, и тази година машините за гласуване няма да дават светлинен сигнал към хората, които не чуват, защото в момента звуков сигнал им показва кога да извадят картата, защото гласуването им е приключило и вота им е зачетен. Сега съм поискала от ЦИК да окажат на секционните избирателни комисии човек да подава с ръка, например, сигнал, когато чуе звуковия сигнал, за да може хората пък да установят. Хората с зрителни увреждания, за тях също няма брайлови файлове и аудиофайлове, с които да се ориентират и да са по-самостоятелни. Имам също така жалби от хора с увреждания, които пък са поискали или да гласуват с изборни кутии, такива подвижни секции, за това, че полицията изисква списъците от кметовете и съответно ги проверява дали наистина са хора с увреждания. Между другото, тук има и практика на съда вече от преди няколко дни, за това, че именно органите на местната власт са тези, които трябва да направят задълбочена проверка на това дали едно лице действително се нуждае от такава кутия подвижна и съответно с помощта и на РЗИ да го направят. Това
не е точно работа на полицията, защото по изборния кодекс полицията няма такива правомощия да проверява хората с увреждания, но пък полицията има задължения по НК, по наказателния кодекс, да противодейства на контролирания вод и съответно абсолютно безкомпромисно да прави такива проверки, така че съм поискала проверка от министъра на вътрешните работи, за да се балансира този процес, наистина да има и противодействие и все пак хората с увреждания не са притеснявани. Една дума за карантинираните. Ето и на тези избори, колкото и да са малко карантинираните за щастие, те няма да могат всички да упражнят гласа си. Ако днес вие сте карантинирани или утре, първо срока изтече за подаване на искане на такива изборни кутии, и второ, на практика няма механизъм, с който наистина до край само за 10 човека, ако има, само тогава може да отиде до тях изборна секция подвижна. Значи има хора, които наистина няма да могат да упражнят гласа си на тези избори. Карантинираните са това, за съжаление. Надявам се това да бъде преодоляно в бъдеще. Благодаря ви. Насочихме вниманието.